Знаете ли, че мълчанието е едно от нещата, които поддържат травмите активни? Мълчиш, защото са те принудили да мълчиш. И колкото повече мълчиш, толкова по-зле ставаш. Това е защото отхвърляш, отричаш и отбягваш всичко, което се случва около теб и най-вече вътре в теб. В теб се води огромна борба. Борба на чувствата, които те объркват, направо те побъркват. Напротив, трябва да говориш, трябва да излееш всичко от душата си, да я изкараш всичко наяве. Не трябва да преглъщате и да мълчите. Да изсипете болката и мъката, а не да я държите в себе си. Да прочистите душата си, да дишате спокойно и да бъдете щастливи.